Доколко са живи днес традициите в Средния Балкан и доколко е важно да ги почитаме и предаваме на нашите деца? За да си отговорим на тези въпроси, дойдохме в община Челопеч и взехме мнението на кмета, на главните организатори, както и на някои от участниците. Останете с нас, за да ги чуете и вие. Добре дошли в Буквара! Казвам се Алекси Кисяков и съм кмет на община Челопеч на Софийското село Челопеч в София област. От отдавна имаме желание да създадем този етнофестивал. Имаме кукерски клуб от дълго време. Това е традиция в нашия район. В целия регион може би сме единствените, които все още поддържат тази уникална за българите традиция – кукерството. И решихме, че е време и ние да се покажем пред всички останали, така че да влезем в голямото семейство на тази традиция, която се среща така масово само в България. Надяваме се с нашия фестивал да се включим и в големите фестивали от този сорт на национално ниво и работим по въпроса, като на този етап можем да се похвалим с наистина много добра организация. А оттам насетне всичко зависи от участниците и, разбира се, организаторите. Обръщаме изключително голямо внимание на подрастващото на поколение и децата и инвестираме доста в образованието, както и в сигурността и добрата социална среда, в която да живеят нашите жители. И можем да се похвалим, че в това отношение сме на едни от първите места в България. Ние определено всички знаем, че се нуждаем от здраво мислещи граждани и успешни, за да можем да излезем от ситуацията, в която сме се докарали сами. Казвам се Делян Джунев, на 53 години съм и съм председател на кукерския клуб Златните кукери, село Челопеч. 2018 година решихме, че трябва да има един клуб за това село, да мине към Народно читалище Тут и Постоянство 1901. И от тогава вървиме напред и пресъздаваме си традицията, която си ни обичая, сирни заговезни, тогава всичко заорава се, както си трябва, както старите хора некога са го правили. Мечката се търкаля, гони гризачи, такива, които вредят на почвата. Минава урача с магарето, заорава, сее се след него. Вече кукерите излизат, люшкат звънците. Нали, това е за класовете, за житото. Колко по-високо скачат, по-високи стават, повече рожба има, повече жито, повече всичко. Имаме малки деца, които са от, може би от 6 годишни, 7 до възрастни, както аз съм най-възрастния в клуба. Значи ние трябва българите да си знаем корените. Това е най-важно. Докато съм жив, ще гледам младите да ги насочвам към това нещо, да им се вкара това нещо, да няма тези европейски Хелоуин и така нататък. Нашто е това. Е, това е нашто. Това е традицията. Това са нашите корени. Значи ние трябва да ги поддържаме тия корени, да не се губи тази традиция, да не се забравя това нещо. Да качи звънците. Няма значение колко тежи има звънци. Тежат по 50-60 кг. Не ги усещаш. Значи този момент адреналина е много голям. Вярата също е много важна. Значи не вярваш ли в това нещо, че се случи, няма да се случи. Миналата година за първи път го правим този етнофестивал Огнище на традициите Челопеч с господин кмета инженер Алекси Кисяков, на който аз съм много благодарен, защото за първа година го направихме това нещо съвместно кукерство с коледарство. Това го няма в България. Това се прави за втори път тази година. И благодарение на него той се съгласи да го започнем, да го правим това нещо, да идват хора от цяла България да си представят традициите, както виждате, както сега. Ето, да идват и млади хора вече да почнат да идват, да гледат, да видят какво има по другите села, градове в нашата държава. За децата на България, нека да си останат в България. България е много хубава държава. Но ние това не можем да го осъзнаем. Значи има хора, които вече ходят по чужбина и започват да се връщат, защото корените са тук. Те са си тук, израсти. Тая природа, която имаме ние, я няма никъде. Няма я никъде. Тук е естественото. Тук е това нещо. Младите хора, желаем здраве,
да са живи и здрави и да си поддържат традициите. Нека те да поемат един ден тия неща. Нека да ги поемат, да се съхрани българското, бе. Това е българското. Как се казваш? Дани. Дани. Дани, на колко годинки си? Не знам. Чакай, че съм. Здравейте, ние сме кукерски клуб Златните кукери от село Челпеч. Ние обичаме да се обличаме като кукери. За да гоним злите сили и духове. И да спазваме българските традиции и обичаи. Да живее България! Да живее България! Айде, разказвам. Здравейте, казвам се Добромир Джунев от село Челпеч. И съм директор на етнофестивал Челпеч Огнище на традиции. Имаме групи от цялата страна на България. Като имаме хора, които са пропътували 400 км от Силистра. Целта на този етнофестивал е да съхрани и популяризира българските традиции и фолклор в цялата страна. Целият този етнофестивал да стигнем високо ниво на фестивала, за да може поколенията по-напред за да видят как някога хората са си предавали обичаи, са си представяли обичаите като цяло в цялата страна. Младите хора нека да запазят сърцата си българските традиции, българските обичаи, за да могат да ги предават за напред. Здравейте, аз съм Ариана. Аз съм Станислава. И ние сме на 16. От град Златица, ме да пак също казваш. Аз се занимавам с волейбол, народни танци, с клуб Традиция, което представяме възстановки от едно време и също съм и певица. Аз се занимавам с клуб Традиция. Ами аз се запалих реално от преди 4 години с възстановките. Първата ми възстановка беше в Златица и беше доста приятно. Като цяло обичам историята и това е нещо, което ми достави удоволствие. Понеже сме между две планини и прекалено много чиста вода има в нашия район и историята също е много богата. Като цяло имаме и доста забележителности тук, особено в Златица, така че трябва да я посетите. Пожелавам да се занимавате с някакви свързани неща, които са с историята, да пазите традицията. Най-важното да си знаете историята, да знаете своя роден език и не да ходите и да се излагате в другите държави, да не можете да кажете две приказки за историята си, за народа ви. И бъдете все така щастливи и гостоприемни. Гледайте буквара!